И здравейте, аз съм Хиксиус и днес ще снимаме на CS Source. Както виждате, кара с толкова късо. Да. Тук с мене Конзус. Но. Кажи нещо, бе. Какво да кажа? Здрасти. Здрасти. То модник. Миналата игра нямаше звук. Нарочно бях пуснал така музика. Може ли да напиша на скайп? Не. Що? Не клипа. То очаквах някъде, където. Гръб. Добре, изкараме, че върва с 90 FPS, човек па ми спайква като на... Не спайк, лак. Лак. Иначе... Моя игра обаче аз. Не! Ядосен съм. Какво? Ядосен съм. What the fuck? Спайк. Ой. Айде бе! Помни мри бе! И разгиле умря. Да влизам ли? Еми, в детмаче съм. Чай, тогава влизам. Де! Че някой ти пръска каската. Но няма кой. О, кетчуп. Ама ти не. Те всички ми пръскат каските. Огъна? Всеки ми пръска каската, ти викаш няма кой. Опа. Там някакъв проблем. Ау, нацепих му дебе. Между другото, сега ще разгледам малко изкомандите на CSS. Много къде това купене. Чел. О, хедшот, направо му пръснах тиквата, брат. Нещо ми лагва. И на то му пръснах тиквата от близка стрелба. Абе добре бе, има специални AWP сървъри, тук ми играят на някакъв дейтманч с AWP човек. И иначе, двама ми бяха, нямаше как. Без това зарежда. Heartbeat. Какво си че? Другото скоро не съм играл чинги. FPS Max. Колко FPS караш? Не знам. Оли, толкова смачках. Ама не знам, ама си направих макса на FPS да ми е 1 милион. Как го направи? Аз искам да Не знам. Как го направи? Искам да си го направя 60. Не искаш. Защо не 60? 60? Ами аз ще го направя 60. Искам. Къде? Няма че. Ари бе! Няма! Ари кажи бе! Няма! Може би ако не ми играе толкова с FPS, може да лаги по-малко. Пишеш в това в конзолата FPS на т.е. долна черта, Max и това. И там, което искаш. Ага! Айде, после бе. Лопака. Скача кръка на Acceleration. къде какво как. Acceleration. Acceleration. Acceleration, бе. Опа. На то му пръснах каската, брат. А ти с колко мишка играеш? Колко? С 16. Чай, аз се направя, искам да пробвам. Няма да успех победа. Впрочем игра на силна графика. Аз играя на малка. Минимал. Нещо такова, да, що? Нещо против това ли имаш? Не. Уау. Завъртях супер бързо мишката, брат. Опа, не искам. Аре умри бе! Искам да ми е ред. Някакъв са кръстил лут с орган. Какво? Лут без орган.
Та точно го цепаш в пищата. Към 3. Ние двама. Добре. О, Вади мемка. What? Няма мемка. Къде ми е мемката? о, добре, това си спрях да ми мърда това. Спрях си да ми мърда нещото. Мерника. Как така да ти мърдам, Няма да ти скажа. Аз знам командата, ама... Не я знаеш. Те и без това на съри се не скачи чак толкова. Видях някакъв. Ами има патка в гръбче. Apply. О. Добре. В дент може ли си? Да. О, чакай малко. Само пъним, защото... Оле хедшот. Чакай, че скашлям. Да бе. Ма заглуши. Без да искам. Не може да се заглуша. К. К. Който... О, скараме кълато. 8 от 16 съм. Мишки, къде си? Търсата. Намерих. Я. Търсал си мишката, вече не се ли си търсил мишката? 20 демидж. Взех на някой граната. Къде ми е това, бе? Не знам, аз съм терорист. Бе, как играш така мишката? Ние 4 полицайчета срещу един терорист, такива са насмена. Чакай, как играш така мишка, бе? Супер лесно, бе. Да, бе. Майко... Тук обясня. Не, аз так... Трябва да си мърда мишката, бе. Да. Къде ми е маус? Маус? Отивай на 3. Оле, мале, колко съм зле. Това е нещо друго сега. Сега гледай какво... Добре, тази е бърза. Само колко съм зле на тази игра. Аз трябва да се правя на едно, бе. Това не се допреди, че понякога да има някакви... Между другото, ако ми видиш какъв ми е мерника, ще направо... Някакъв супер дебелия и точка по средата. Добре, дебел, как да си направя мерника по такъв човек? Няма да ти кажа. Меника мапа. Фокио. Фокио не ми каза. Фокио. Аз ще потъкаме още малко. Още Колко? 2-3 минути, човек. Колко минутка клипа? 8 минути за сега. В смисъл, защото рендър човек иначе го чакам по 2 часа буквално. Чай, аз съм какво... аз съм терорист, добре. Хуй най-терорист, аз минавам. Оле, това чай, чи... Чуваш ли такова, бе? Перални. Да, перални те чувам. Чуваш ли? Да, ама не силно. Сигурен ли си? Напълно. Чакай. Да, може да намъчи кажа ти. Ако му бият още един-два пъти ще седна и ще твърде игра. Ще да играя. Добре, тази мишка е бавна. Нещо Къде друго. кой защо? Правя на Рамбо тука. Яо тука, кой не... Да ми дойдат повече. Ох, фак. Бяга от вратата, бе. Добре, не знам как играеш с там някаква мишка. Хедшот, майна! То Макса от България тук се пише, трябва да спиш кой да БГ, бе. И ти ме уби, нещастник! Къде си, яла? Там където убих. Той там. Чакам те. Ако не ме убият. И ако не са с снайпери... Ко правя? Набих му хета!
И умрялата ми котка отново мялка. Защото... Ай, къде? Аре, скочи и ти, бе. Дама ли си малко звучите от играта, става ли? Хетрик, ей сега. Аз наръж ги такова ме човек. Наръж им бия голи. Добре бе, има специални сървъри за двете ми играят тука. Мен мулти ми вада такава, представи си някой терористко ми изкочи. Такъв невидим изведнъж се появи пред мен човек. Направо... Бе, те за снайперите са драки и отвратителните. Яка само такъв го спомнят невидим и изведнъж ми се появи пред лицето човек, направо си. Драки, снайперите, драки, чулто. Е, тук се ама страх човек. Някой... Ооо! Моля ви се, нима стрес, като ти моли. Нямам оръжие, не съм боя да го използвам. Ако има да ти покажа мерника. Впрочем, лак спайкове ще се появяват и може би и на ваши влоги на клипа, защото самата игра не е съвместима с камтазията, с играта, с това, което снимам. И сега ще минавам сигурно към Фрапс или Декстери, обаче нямам място в компютъра за Фрапс. Гледай ги бе! Тъй, че затова сигурно виждате лак, обаче както виждате ми върви 100 FPS в момента. 60 плюс. Може един хедшот! Едно е такова и на мен ми лагва, тъй че може да има спайкове, защото програмата не е съвместима с самата програма. Оти си съвмести бе. И прескача кадри. И затова някога. Къде е кой, защо? Къде е кой има цели, бе? Кой чекиджия го прави това? Къде си? Да. Успех. Отфъбгнах се. Не, аз съм в земята. Ооо! Трепах единия. Отрепях двамата, човек. Трепах и те! Кой има цели? Не. Аз. И си намали бавната тъпа... Бавният тъп звук на играта. То всъщност е намален при мен. Ако може да си го спреш, човек, че ти го чувам супер силно. Добре, как да правят тези хедшоти, не знам. Добре, аз слизам надолу, ти имат. Добре, това ще е за този клип, надявам се да ви е харесал, да много ме убият още 15 000 пъти, защото много се ядосах вече. Кой, защо? Да, до следващия път,